Здравейте! Аз съм Виктор и днес ще ви представя един дисплей, предназначен за художниците и графичните дизайнери и Innova MVP22U Plus RH. Innova MVP22U Plus RH е предназначен за художници, графични дизайнери, аниматори, архитекти за създаване на цифрови комикси и анимации, фотообработка, образователни курсове и търговски презентации. Дори да сте просто любител, с този дисплей може максимално да развихрите въображението и таланта си. В окомплектовката са включени захранващ адаптер, преходници от DVI към DisplayPort, към HDMI порт и използвания за сигнал към монитора DVI към VGA порт. Две графични писалки с резервни връхчета, кутийките на които могат да се използват като стойки. Допълнителна стойка за писалка, гаранционна карта, ръководство за употреба и CD с драйвери. Преди да започнете работа с графичния дисплей, трябва да инсталирате драйверите от диск. Инсталацията е изключително лесна и буквално за няколко минути ще разполагате с работещо решение. За прецизна работа ви е необходима калибровка на дисплея в 9 точки от екрана, която ще демонстрирам сега. Указаните места трябва да се докоснат точно с писалката. Натискаме ОК и калибровката е завършена. Графичните дисплеи Innova са иновативен и различен продукт, който дава уникален вид интерактивен достъп, позволявайки ви да работите директно върху екрана. По този начин те заместват традиционните методи на рисуване с молив, четка, писец, По време на рисуване имате контрол върху дебелината на линията, и възможност за многократно използване на опциите Undo и Redo. По този начин и Innova ви предпазва от грешки и започване на същата графика отново.
Възможностите ви се увеличават неимоверно, тъй като имате достъп до милиони цветове. Палитрите зависят от използвания софтуер, но лесно и достъпно могат да са на върха на вашата електронна четка. За отлично възпроизвеждане на цветове се грижи 21,5-инчовия графичен дисплей с IPS панел, който дава изключителни ъгли на виждане. Стойката е с много степени на наклон, регулирани от вас. Дисплеят може да бъде използван вертикално, изправен на стойката си, на някоя от степените или почти легнал хоризонтално. И Innova предоставят много важен елемент за безпроблемна работа – специални ръкавици за рисуване по екрана, чрез които не докосвате дисплея директно с кожата си. По този начин вие избягвате запотяване и оставяне на следи по дисплея, които могат да доведат до неточност при електронната писалка. Ръкавиците също спомагат и за безпроблемно плъзгане на ръката ви по дисплея. От изключително удобство е и втория много важен елемент в окомплектовката – допълнителна приставка с програмируеми функционални бутони, които могат да изпълняват функцията на 11 различни клавиша. Тя се закрепва изключително лесно върху дисплея с вакуум крачета. С функционалното дистанционно, буквално на един пръст разстояние, се намират важни функции като Zoom In и Zoom Out, Scroll Up и Scroll Down, контролиране на размера на четката, ляво, дясно и други. Цялостното заключение за графичните дисплеи и Innova е, че позволяват лесно, бързо и с удоволствие да представите идеите си и са иновативен работен инструмент за всеки творец. На българският пазар монитора се предлага с 2 години гаранция от фирма TechVision ЕООД, официален дистрибутор и сервизен център на Innova. Детайлна техническа информация и цени ще намерите на електронният ни сайт www.tech-bg.com, където може да намерите още много интересни продукти. Това беше от мен, Виктор. До нови срещи!